Че имаме такова нещо. Ние имахме мустанг. Кумен айфон. Лупаш ли го често на земята? Доста често. Ти затова си купил и такъв кола. Много ясно. Не, ще си купа телефон за 1000 и нещо лева и го изпусна и чао. Си взех 97 и от това дома горе се щупи това. Да, тъжка няма. Не бе, това дете се от такова нагоре тия. Дете, нали къде се плъснат, така като компютър, че това плъзгаче. Сещам се, да. Е, това много гадно се щупи. И не можаха го правят. Това марки си цаките. Къде знам? Но, Нордик. Какво? Ти пари ги взе. Към 200 лева. Какво? Това и ти ако искаш да снимам. Не е толкова гадно към себе. Ще взема телефона и седната ръка ще... Защото ако го изпуснеш, ще е бъл майка. И ако мине под гумата... Аз не съм се возил, може ли да се качаре бързо, да я ще снимам. Добре, мачай, дръж това. Добре. Ара, Митко, качвай се. Качвай се. Ще спре, давай.
Закачи си я, Митко! И се дръж! Яко ли беше? Много яко. И на завърха ти те дърпа там на треска. Да, утре мускулна треска. Ама е гадно за ушите. Само за едното, в смисъл аз другото си удържах. А що това? Ама какво ти е? Защото това е по-близо до двигателя. Ими едното ми е по-чувствително. И това е по-близо от двигател. Ама като се возиш, мисля се. Ти ги да, пидърши бе, човек. Имам, ама ги забравих.